Здравейте, днес ще ви покажа как да работите с OBS. Това е програмката. Така за да стримвате в Twitch, например. Това. Значи първо трябва да оправите енкодинга си. Препоръчвам ви това да е винаги цъкнато. Constant Broadcast Rate, Bitrate. Битрейта зависи от вашия интернет. Също, който мога да видите на speedtest.net. Важно, тук условието е, че трябва да скоростта ви трябва да е плат скоростта, която е към дадения сървър. Пример в Twitch най-близкият до България е Франкфурт, Германия, мисля. Лично аз не го използвам. Но принципно 2000 тук да направите при един добър доставчик е добре. Видеото тук настройвате на каква резолюция да е вашия стрим. Например, препоръчвам ви до 1280 на 720 пиксела с 720p. А тук е вашето FPS. 30 е добре, но 25 да го направите. Няма да е голям проблем. Стига, много е важно битрейт ви да е добър, за може хем да имате достатъчно плат и хем на хората да им лагат. 2000 например, 1800-2000 е добре. Така, аудио. Тук си настройвате микрофона. Кой микрофон да използвате. Тук не мисля, че има какво да обяснявам. Тук мут. Ето тук е важното нещо. Тук нека започнем от видео настройки. Тук това зависи от вашият процесор. Ако вашият процесор е добър, може да го сложите на Medium или Slow. Чрез тази настройка кадрите се обработват повече от процесора, отколкото от интернет. Трябва да препоръчвам да използвате Constant Frame Rate. Постоянни кадри, нито да падат, нито да се качват. Нещо като VSync. Тук тази опция е да може да стримвате от 61 до 120 FPS, но мисля, че е напълно излишна. Тук може да добавите Custom Encoder. В смисъл, вашите сетинги може да си ги бекъпните при пренinstallация, просто да ги сложите тук, да не се занимавате какво да правите. Тук е дадено в това примера. Тук това аудиото нищо не пипайте, тук няма смисъл да... Тук е микрофон Noise Gate. Значи това е, например, ако микрофона ви е много шумен, има записано много background noise, може да го включите, понеже когато не говорите, нищо не се чува. Микрофона, нито задния шум, нито нищо. Когато почне, чак тогава микрофона се активира. Така, сега да ви покажа тук сцените. Например, това бе сцена, но да речем кръстиме Dota, стримате Dota. Или не? Чай, сега няма да пускам Dota-та. Скрин, монитор, стримате на целия си декстоп. Тук може да добавите Window Capture. Отварям това. Отварям си тук My Computer. Пишеш My Computer или каквото си име и например Window Computer. Ето компютър. Цъкате го и стримвате само вашият само този прозорец компютър. Това вече може да си го наместите с Edit Scene. Ако искате, например, да стримвате монитор 1, тук да е примера с монитор 1, защото аз имам само един монитор. Тук други настройки допълнителни настройки за монитора. Ето, стримва се целият монитор. Всичко, което правя.
Тук може да стримвате някаква картинка. Ето, прямо в Pictures, Sample Pictures. Така. Стримвате само картинка. Тук може да стримвате вече слайдшоу, в смисъл смешки. Тук може само текст да добавите. Че е фонд. Ето го текста. Тук Video Capture Device може да си добавите видеокамерата. Няма да добавим сега. Ето тази Game Capture настройка е много важна. Аз нямам причина игра. Тя е специално за игри. Например, сега цъкате някоя игра на фулскрин. Чрез тази настройка играта ще се вижда и няма да ви товари толкова много процесора и видеокарта като цяло самата програма. Обаче пък ако играете на Borderless, трябва да стримвате чрез Windows Capture. Да стримвате самата игра. И тук вече може да си добавите други сцени, стримвате нещо друго, само сменяте. То се сменя с всичко. Това е обяснението за OBS. Мисля, че ме разбрахте. Не знам как по друг начин да ви го обясня. Чао, до скоро.